Отстраниха две опасни дървета в близост до детска градина в Русе. Общината реагира на жалба на русеница Иван Митев, чиято къща се намира под едно от дърветата. Освен това, клоните опирали в покрива на съседна постройка, откъдето започнали да падат тухли керемиди. След тези инциденти, Иван Митев ходил няколко пъти в общината, за да вземат мерки. Днес екип на фирмата по поддръжка беше на място и отстрани опасните дървета. Тук два месеца пише, че с прокурора на кмета. Честно. Че той дърво, примите, той дърво е старо и може да падне върху нас. Оттатък другото ловиш го. Пише, върнете се. Там има детски деца. И аз няма никаква злоба. Но съм обикола Европа. И тук е да е Божията се живее. Аз имам 6 внука. И сме пенсионери. И аз не мога ги накарам да дадеш той дърво. Тук живее пенсионер. Тук живее пенсионер, 73 години. Одел е молил се, то склон опира горе. Виждаш го. И тухлите падат. А то се на 70 години, атрофиран човек. Оттатък е на 90 години. Иван Митев е подал сигнал за опасно надвиснали клони в двора на детската градина. Надява се да не стане някой инцидент преди да се вземат мерки.